Милички мои, днес ще ви изпитам по биология да видя какво знаете. Ще ви задам най-елементарни въпросчета за тапаци като вас. Иванчо, кажи ми, моето момче, какво дава кокошката? Кокошката? Кокошката, госпожо, дава... яйца! Браво, моето момче. Изненада ме. Стояне, я ми кажи ти, миличък, какво дава кравата? Мляко. Браво! Точно така, после ще ти пише една шестица. Трънчо! Я ти бе да те чуя. Какво дава овцата? Госпожо, овцата... овцата дава... Айде де! Гадни уроци и домашно за вкъщи! Thank you.